Днес продължаваме с темата за проекта "Открий съкровището", реализиран от 50 студенти и докторанти от Великотърновския университет Свети Кирил и Методий. Те изследваха 150 читалищни експозиции в Великотърновския регион. Какви са амбициите, които си поставя екипът, обобщава ръководителят професор Маргарита Карамихова. Нашата амбиция е, след като толкова успешно изминахме първия пилотен проект на базата на Великотърновска област, да инициираме активността и на колегите от другите университети, да потърсим субсидия, да потърсим пари, с които да продължим вече на територията на цяла България. Съответно, като елемент от втория етап, бихме искали всичко това да имаме средства да бъде преведено на отличен английски език, за да може платформата да служи на всички тези, които проявяват интерес към пътуване в България или на базираните в България чужденци, които бих искали малко повече да знаят. Което означава, че тази платформа тепърва през втория семестър, когато се върнем в аудиториите, ще бъде анонсирана и пред туристическите оператори. Може би ще изпратим студенти, които да представят проекта на борсата, международна борса в Велико Търново. Да може да се популяризира нашата работа, да можем да продължим да обучаваме чрез практическа работа студентите си, защото, повярвайте, те бяха възхитително окуражени да продължават да търсят, да гледат, да правят. Това са 150 читалища, те са 50 студенти, наистина доста са пообикаляли. Ами да, всяка група имаше поне по 7-8 места. Имаше и специална награда за докторант Надя Тошмакова, която се взе с най-далечната Свищовска община. Нейната специална награда беше да й се осигурят пътни средства по проекта за участие в един международен летен университет в град Коница, Гърция, по антропология, и там тя представи проекта ни. Отново ще бъде представен проекта и по време на априлската международна студентска конференция, която ще домакинстваме Великотърновския университет, конкретно исторически факултет. Така че се спрягат новите възможности за разпространение на информация и търсим възможност за продължаване вече на национално ниво. Като желанието ни е заедно с институциите, имам предвид както регионалния исторически музей, така и областния и общинския отдел култура, заедно да поставяме въпросите на тези сбирки, да им търсим начин те да вземат своето добро място в обществото, да популяризират локалната култура, да привличат интереса на хората, младите и старите, да се оживят като едни нормални места за общуване и за развиване на творческия потенциал на хората. Защото, ако сте разгледала добре галерията на нашия проект, има уникални неща. Точно това исках да ви попитам. Какво бихте споделили като изненада, която дори сте срещнали, обикаляйки тези места и обсъждайки видяното с студентите, с вашите студенти? Сега, разбира се, класическата нагласа на българите е да събират дрехи и уръдия на труда, стари дрехи, стари уръдия на труда и тъкани, керамика, така че преобладаваща част от експонатите в сбирките са свързани с едно традиционно или малко по-модерно общество, което е било базирано върху аграрното производство, върху селското стопанство. Възхитителни отделни образци, както на резбарство, така и на тъкачество, така и на изработване на народни шевици. Но това, което има в тези музейни сбирки, не е само онази традиция, която общо взето познаваме от учебниците, може да се види в повечето музеи. Например, аз лично бях много впечатлена от една ръчна пералня. Такива факти от бита, които за моята генерация, родена в средата на 50-те години, са съвсем познати. Но за нашите студенти, които вече са родени в края на 90-те години на 20 век, те са чиста археология. Неща, които са толкова далече от тях. Децата, които растат с интернет и с компютри, толкова са им странни,
че през техните очи ние можем да оценим още по-добре тези съкровища, които за нас може да са били част от ежедневието, дори да са били малко досадна част от ежедневието. Сега да оценяваме, че имаме по-модерни уреди в домакинството си. Но това са били стъпала, които са извървявани и съответно, които показват развитието на цивилизацията в нашия район. Другото, което също впечатлява в музейните сбирки, е колко модерни са били дори най-малките села на Великотърновска област. Колко рано града е влязъл със своите нови феномени, със своите нови моди, със своите нови технологии. На практика всичко, което виждаме събрано в тези сбирки, съчетава по един много, бих казала, постмодерен начин живеенето в една селска среда с елементите на градската култура, това, което в момента струва доста скъпо да отидете да живеете на село и да се занимавате с биологично производство и не много хора вече владеят този технологичен елемент от културата и тепърва се учим чрез разни заети от целия свят нови моди. Това го е имало и това се показва много добре както в музея в Лясковец, музея на градинарството. Показва се тази изключително напредничава земеделска култура, която са имали хората, и включително моите деди, и която са изнасяли в чужбина. Вие знаете, че от Австро-Унгария до Русия нашите градинари са носили новото знание и умение, учили са местните хора на нови технологии и до днес с много уважение в Унгария и в Словакия, когато кажат българин, разбират производител на много качествени зеленчуци. Така че студентите научиха много нови неща за Великотърновска област, правейки своите съвсем конкретни посещения в селищата, в които имат читалищни сбирки, и много ги болеше там, където сбирките вече са затворени или там, където само по някакви празници се изваждат част от съкровищата, за да ги видят, да им се порадват местните хора. Така че ние много искаме този проект да инициира национален, първо областен, а след това и национален дебат за това какво правим с малките музейни сбирки. Как помагаме местните съкровища не само да бъдат опазени, но и да заблестят със своя потенциал, да заблестят с историята и посланията, които носят към бъдещето. Чухте професор Маргарита Карамихова, ръководител на проекта "Открий съкровището".